Приветстваме всички млади дами и господа за това, че днес сте тук с нас, както и техните родители за подкрепата. Включи се в трафика "Кара и мисли" една кампания на Сдружение Зона Ловеч, осъществена с финансовата подкрепа на община Ловеч по правилника за финансиране на проектни инициативи на граждански сдружения и обединения. За реализирането на този проект искаме да изкажем специални благодарности на нашите приятели от Сдружение Велоеволюция, Велоклуб Пресечената скала и не на последно място Сдружение Зона Ловеч. Мнозина от вас знаят, че тази седмица от 16 до 22 септември се отбелязва Европейската седмица на мобилността, както и Европейския ден без автомобили на 22 септември. Големи и малки градове в Европа и света обръщат значително внимание на мобилността в техния район. Кампанията е една отлична възможност за насърчаване на немоторизираното придвижване, което осигурява редовна активност и лесно и с минимални разходи може да се включите в трафика на всекидневния ни живот. Тази година Европейската седмица на мобилността ще се съсредоточи върху чистотата на въздуха под наслов "Чист въздух, това е вашия ход". Връзката между мобилността и качеството на въздуха, както и многото ползи за здравето и околната среда, са едни от акцентите през 2013 година. Проектът "Включи се в трафика, кара и мисли", реализиран от Сдружение Зона Ловеч, преминава именно под знака на Европейската седмица на мобилността и допринася град Ловеч да се чувства част от тази европейска инициатива. Първо, спазвайте пътните знаци и маркировки. Ние трябва да ги спазваме тези правила, както и водачите на другите превозни средства. Второ, никога не карайте срещу движението. Шофьорите не очакват колоездачите да изникнат срещу тях. Водачът на велосипед е длъжен да се движи възможно най-близко до дясната част на пътното платно. Трето, следвайте маркировката. Не продължавайте направо в платното, което означава само за десен или ляв завой. За тези от нас, които ще дойдат на някои кръстовища, ще ви разясним за какво става на въпрос. Здравейте, приятели от мен! Сега, след като разгледахме малко някои от основните правила за движение по пътищата и градски условия с велосипед, с колело, сега ще преминем малко по практическа част. Тук на клипборда ще разгледаме 10 примера, при които можем да се получи неприятен инцидент и да си извадим поуки по това как ние можем да ги избегнем, тези инциденти, които ние ще разгледаме. На първият лист, който виждате, какво виждате, искам да ви попитам? Да, ти приятел. Колездач, който се е засилил и колата може да го блъсне. Да, добре. Това е едно нерегулирано кръстовище, което има велосипедист и моторно превозно средство, в случая лек автомобил. При преминаването на велосипедиста и разминаването на кръстовището може да се получи инцидент или велосипедиста да се удари в колата, или колата да бутне велосипедиста. Затова, ако има тук две траектории на движение, които ще отбележа, първата с А, втората с В на велосипедиста, според вас, коя траектория на движение е по-правилна и по-безопасна за движението на велосипедиста? Да? Друг някой мисли ли друго нещо? Аз мисля, че е Б. Да, правилният отговор е Б, защото при движението на траекторията Б,
Шофьорът на лекия автомобил има много по-голямо пространство, за да види идващият велосипедист от другата улица. Така че в този случай по траекторията Б е по-правилно да се движим, тъй като водача на моторно превозно средство има по-голяма визуално пространство, а и той не очаква да изникне велосипедист от насрещната улица. Тук, когато се движим в траекторията Б, имаме и по-дълго време за да можем да намалим скоростта и да избегнем неприятният инцидент. Сега нека да преминем към втория случай. Значи имаме тук в лентата за движение паркирани или спрени редица автомобили, които и велосипедист, който се движи по посока на движение. При преминаване на такива и изпреварване на редица автомобили трябва много да внимаваме при отваряща се врата. Ако има някой шофьор, който да излиза от вратата и ние ако се движим с велосипеда много близко до самите автомобили, има много голяма вероятност ако сме с голяма скорост, да се ударим във вратата и това да предизвика неприятен инцидент. Така че, нека когато минаваме покрай спрени автомобили, да наблюдаваме дали има в съответните автомобили хора, дали има включени мигачи, фарове, които евентуално съответния автомобил, който изпреварваме, ще потегля и ще се включва в движението и така да се предотврати неприятният инцидент. Преминаваме към третото кръстовище, където е нарисувано как велосипедист преминава по пешеходната пътека. По принцип, завиващият автомобил, който виждаме на кръстовището, шофьорите почти никога не очакват велосипедист да премине през пешеходната пътека. И така че, ако сме в ролята на велосипедиста, ние трябва да спрем на кръстовището, да слезем от велосипеда и да преминем през пешеходната пътека като пешеходци. Така ще предотврати неприятен инцидент и при бързо минаване, когато се движим през пешеходната пътека, така шофьорът на автомобила може да не ни забележи и да се получи неприятна ситуация. Искам да ви попитам на следващото, четвърта скица. Какъв е проблемът тук в тази картина, която виждате? Значи тук велосипедиста се движи в насрещното движение. Посоката на движение и лентата на движение на велосипедиста би трябвало да бъде това е платното, в тази лента и посоката е насам. Той се движи в обратната посока на движение, което при завиващият надясно автомобил при по-висока скорост и на автомобила, и на велосипедиста, тук може да стане един неприятен инцидент. След като автомобилът влиза в кръстовището, шофьорът на моторното превозно средство по принцип очаква и гледа движение отсам. Той не очаква да дойде велосипедист или автомобил от тая посока, а идва отсам. Така че правилното движение е по посока на лентата и на пътя на движение, така че така можем да се предпазим от неприятен инцидент. Следващото петия пример е
Виждаме тук регулиране кръстовище с светофар, на който свети червено, и тук са спрели да изчакат зелена светлина автомобили и велосипедист. При изчакването до светване на зелената светлина, велосипедиста тук е в грешна точка на спиране. Велосипедиста трябва да спре или малко по-напред от автомобила, или малко по-назад. Тук се получава една така мъртва точка, която шофьора на лекия автомобил не може да забележи велосипедиста. Когато ние сме малко по-напред в точка А от колата, от първата кола, той ни наблюдава и ни вижда много добре. И това, след като светне тук зелено, той ще ни изчака и ще види съответно ние наляво ли ще вземем, направо ли ще караме или надясно. Това може да ни предпази от евентуален инцидент, тъй като ако сме тук, наравно с колата, при светването на зелено, някои шофьори, които в последния момент дават десен мигач, който ще завива, и ние с велосипеда ще завиваме надясно, тук може да стане засичане и така се получи неприятна ситуация. Първия вариант е дясно засичане. Става дума за автомобил, който ви изпреварва внезапно и прави десен завой. Как да се предпазите в тази ситуация? В тази ситуация карайте малко по-вляво на платното, когато платното го позволява. Винаги се оглеждате през ляво рамо, за да видите има ли автомобили зад вас и какви светлини сигнали са подали. На същата схема ще обясним и преминаването до автомобила отдясно. Ако имате ситуация на спрели автомобили на светофар, може да ги изпреварите в дясно, но трябва да сте сигурни, че няма да има отворена врата. Ситуация ляво засичане. В насрещното платно автомобил прави ляв завой. За да се предпазите от тази ситуация, е хубаво да носите светоотразителни дрехи. През нощта да имате поставен преден фар и винаги да намалите скоростта, за да сте сигурни, че шофьора ви вижда. Така, тук велосипедиста прави изместване в ляво, за да избегне контейнер. И в този момент го засича камион. В такива моменти е хубаво да подадете сигнал с лява ръка, за да ви види шофьора на камиона и да няма сблъсък. Отново поглеждаме през ляво рамо за автомобили отзад. И ако имате огледало за обратно виждане, по-добре използвайте него. Стикула е здача. Ако идвате отдолу от центъра и продължавате нагоре, и си карате плътно дясно. Говорим при положение, че не работят светофарите. Вие си карате плътно надясно и си продължават. Обаче, основният проблем, който идва и при шофьорите на коли, е когато идват отгоре. Когато идват отгоре и не работят светофарите, идвате, лекичко се придвижвате, идвате горе-долу в средата на пътя и започвате да изчаквате, тъй като вие сте без предимство. Трябва да изчакате първо да минат колите отгоре, от болницата да се спуснат, след това колите, които са в средата на пътя. След това вие се включвате в лявата част на пътя.
горе от болницата, тогава знака, тъй като сте все още малки, не знаете има знак, че сте с предимство. Тогава се преминавате, но вие трябва да изчакате, да сте, всъщност не да изчакате, а да сте съобразителни, защото някой кола може да ви отнеме предимството. Обикновено нас, че малко да въгървам, обикновено нас колоездачите ни отнемат редовно предимството. Затова ви казвам, че вие трябва да сте много концентрирани, да не сте разсеяни, да карате бавно, спокойно, за да можете да имате адекватна реакция. И най-важното е да се завърнем живи здрави. Ако идвате тук, както колата идва, камиона с ако идвате тук от пътя, от няколко кино, пак изчаквате първо да мине колата отгоре, която е от гарата, след това да се минете пътя, и вие минавате предпоследно, извинявам се, първо минават тези, които са предимство, след това колата, която идва от пътя, и ако има някой кола, трябва последва. Кажете някакви въпроси сега. Това е сложно кръстовище с 3 ленти, които идват от 2 разделици. Не е кръстовище в Ловеч, но такива и по-сложни кръстовища има в големите градове. Който от вас е бил там, знае. Ето на булевард България в София е така. Ти карал ли си София? Да, аз там живея. Ти живееш в София? Някакви инциденти има ли си? Смисъл, нещо си падал, караш ли почти? Как се казва? Алекс от София, на колко години? Алекс, преминаваш ли през сложни големи кръстовища в София? Преминавал съм. Даваш ли сигнали с ръка? Да. С каска караш? Другия път да сложиш каската. Заповядай, Алекс, това за теб е един малък спомен от днешния ден, който ще вземеш със себе си в София. Ето да видим тук нашото приятелче, зеления велосипедист с каска, който е с каска, този е нарисуван с каска. Той се движи в дясно, близичко до тротуара. А когато иска да завие, да направи десен завой, преминава към платното, което го отвежда в дясната посока. Виждате неговата траектория. Лекичко в дясно, подава си сигнал, че ще завива тук и си прави спокойно десния завой, без никакви проблеми. Когато велосипедиста идва и иска да продължи направо, той е в платното, което е за направо. Ето го отново симпатягата, тук ще го нарисуваме с неговия велосипед. Влизи в дясната част на лентата, т.е. тази, която е правилна за неговата посока на движение, и продължава с него напред. Левият завой е най-проблемен за повечето велосипедисти, особено за тези с по-малко опит, както и за деца като вас. Виждате траекторията на движение при ляв завой. Идвате от тук, подавате сигнал с лявата ръка. Няма да се притеснявате да подавате сигнал. Някои хора си мислят, че се излагат като подават сигнал с ръка. Няма такова. Всички разбират как и на къде отиват. Това е единственият начин да покажете. Идвате в лявото платно. Тук, въпреки че се движи автомобил, той ще ви пропусне, защото той ви вижда, че пристигате. Идвате в лявото платно, заставате си в тази позиция, виждате, ето го, зеления с каската. И ако има светофар, го изчаквате, светне зелено, ако не, на зеленото, когато свети, и преминавате в ляво. Най-бързият начин за преминаване в ляво. Хайде да отгърнем сега. Още малко приказки. Кръстовище, стандартно, регулирано с светофар, примерно. 3 варианти ще покажа тук за преминаване през кръстовище. Ето го нашия шампион с зеленото колело. Дошъл е тук. Абе, този има каска, явно нарисува една каска. Така. Страхотен.
Той може, когато му светне зеленото, да си поведе лявата ръчичка насам и да направи един такъв сериозен завой наляво. Нали? Това е най-бързия, но и най-опасният начин. Какво ще кажеш? Колата трябва да му даде предимство, защото тя направи. Точно така. Значи, ако си спомняте предния път, когато тук нещо Чакъров ви говореше, той ви каза, че велосипедиста не застава тук точно до бордюра. Когато ще завива наляво, той застава малко в това положение с цифрата 1, което отбелязва. Значи той по този начин не позволява на този автомобил да идва тук и да не се пречка и така нататък, да го засича. Това е най-бързият начин, казах, за преминаване през кръстовището. Ако се чувствате по-неуверени, трябва да ви кажа, че има и други варианти. Когато искате да бъдете в тази посока наляво. Единият вариант, ще кажа след малко, нека първо аз. Единият вариант, кажи, давай. Значи, единият вариант е през пешеходните пътеки, който казва дясно, то ти го разгуби седалката вече без пас. Ама това е абсолютно верен отговор. Заповядай, това е за тебе. Ако някой друг знае и иска да каже нещо, аз съм готов да му дам наградка. Зорница, нека кажем, как можеш да преминеш през това кръстовище, ако искаш да завиеш наляво? Какъв е другия вариант? Може ако си тук, може да минеш. Ако искаш да отидеш нагоре, може да, ако има светофар да стане зелено, да отидеш нагоре. Ако няма светофар, да се огледаш, ако има коли, да изчакаш, ако няма да призовиш наляво. Ама това е точно така. Заповядай. Ето е нещичко за тебе. Изчакайте само. Ще дам думата на всички. Ако иска наистина да завие велосипедист, да продължи направо велосипедиста, той идва тук и си върви нагоре без проблеми. Изчаква си просто светофара. Много е важно светофара да пази. Ето, както каза нашия приятел от София, как се казваше? Алекс, щях да забравя. Как ще забравя? Той може да мине велосипедиста по тази пешеходна пътека, да дойде тук като пешеходец и да си избута велосипедчето насам. Може също да дойде направо, да спре тук на тази пътека и пак по вариант 2 да дойде вляво. Естествено, тук после се слиза на платното за движение и си продължава да кара велосипедчето. Един много нестандарт, по коя мър? Това е аналогичен начин, разбира се. Ето, заповядай за тези вещичко за спомен от днешния ден. Радвам се, че не слушате, между другото, и така проявявате жив интерес към това, което ви обяснявам. Един по-нестандартен последен вариант за завоя, когато велосипедиста с зелената каска е тук, той може да продължи направо, да дойде до тази пешеходна пътека, където да слезе и да премине насам към вариант 2. Айде да чуем още един си пътяга. Ако има светофар за нагоре и настрани, той продължава нагоре, тук има друг светофар, настрани той се минава на светофара. Ами аз почти те разбрах, ама точно така, заповядай. Това е за тебе. Така, ще отвърна още едно листче с една схемичка обобщаваща. Я, преди да продължа, кажи каквото се случи по трасето днес, като бяхме. Я малко назад минете, само повече. Кажи каквото се случи, защо спряхме ние с тебе и се забавихме малко от групата. Ела, кажи. Заплети ми се крачва в завака и веригата ми го захвана и ми се скъса крачва. Скъса му се крачва, ма това ще му е за спомен от днешния ден. Значи трябва да ви кажа, деца, карайте с дрехи, които са сравнително по вас, т.е. да няма облеклото ви да се ветре, да не е нещо... Разбира се, късмодящи са най-подходящи, но когато сезона е студент, другия крачва. Значи, не пристъпвайте
с такива широки дрехи към каране на колело. Всичко се случва, всичко е възможно. Тя ще покаже едно нещо. Това какво е? Знаете? Гривна. Грив. Браво, Андрея, браво! Това е светоотразителна лента. За какво се използва тя? Сега ще покажа нещо. Защото говорим за широкия крачо. Светоотразителната лента може да придържа крачове по този начин. Разбирате ли? Тя ви помага също така да ви виждат автомобилите в тъмната част на денонощието при вечер. Не е само за закрепване на крачове. Когато ви осветят фаровете от автомобила, Андрея, за тебе, приятелю, когато ви осветят фаровете на автомобила, тази лента свети и вие ставате по-видими за всички водачи на автомобили. Най-грешното нещо. Поглеждате насам. Виждате ли? Всички виждате ли всъщност? Ще ви помоля малко по-назад да се дръпнете, аз ще идвам при вас с микрофон. Още малко назад от стъпете. Да продължиш напред е най-грешно. Давам думата първо. Значи това е грешно, защото това е от неправилното платно. И те може да са блъсни в тази платна. Аз ти давам нещичко за спомен от днешния ден. Наистина най-неправилното нещо велосипедиста да се движи в насрещното платно. Знам, че за някои хора това изглежда по-сигурно, знам, че за някои хора тук е нормално, но трябва да ви кажа, че е нормално. Първо, пречите на насрещно движещия се правилно зелен велосипедист. Той се чуди какво правите срещу него. Честно да ви кажа. Аз се чудя, като видя колездач срещу мене да кара и го гледам и му викам бърто наобратно. Сбъркал си посоката. Второ, защо е грешно? Тези автомобили, които идват отсам, виждат ли ги? Не виждат колездач. Не виждат само пътя. Тези автомобили, които ви идват от тази страна, водача е насочен, той вижда насам и насам. Той гледа какъв е трафика, който идва от тази посока, за да може да се включи в своето платно. Той изобщо не очаква тук на срещу движение да има велосипедист. Заповядай. Дай на този шампион. Сега, ето също и този не ви вижда. Той гледа да се завие в тази посока. Той напротив, той вижда зеления, пропуска го, защото зеления е с предимство и започва след него своя завой. Това е. Айде да чуем за шампион. Еми също може, ако от другото платно, да мине по пешеходната пътека и да се завие спокойно. Точно така, заповядай, ето една връзка за тебе. Здравейте и от мен. Тук съм сред вас, за да обясня основните правила за движението на колездачите. Значи, първо искам да ви попитам, знаете ли кога задължително трябва да носим светоотразителна жилетка? Трябва да я носим през нощта, за да не виждат колите. През тъмната част на деня. Да. През вечерта на здрачаване. Когато стане тъмно и трябва винаги да се светоотразителна. Това е абсолютно верен отговор. Я да видя тук по-назад да попитам някой аз. Кога трябва да носим светоотразителната жилетка? Винаги. Не съвсем. Знаеш ли шампион? Да, тъмното. Тъмното е верен отговор, заповядай това за тебе. Ще кажа с две думи. Светоотразителната жилетка, съгласно закона за движение по пътищата, се носи в тъмната част на денонощието. Аз ви съветвам и при вечер, като и извън населени места. Значи, извън населените места, дали е денен или е нощен, няма значение. Светоотразителната жилетка е задължителна. Ами тя не изглежда много хубаво. Много брат. Вие бихте ли са преминали в това нещо?
И аз не бих се привинил, но законът е такъв. Трябва да ви кажа, понеже сме на тази тема, извинявай, Валя, има и по-хубави неща за носене, които изпълняват ролята на светлоотразителни жилетки. Естествено не може, ако някой е запознат с марката, страхотни облекла шият, специално за поездачи. Свърши ви чудесна работа, елегантно е, леко е, ветроустойчиво и така нататък. Избирайте си дрехи, пак ви казвам, които да са по вас, които да са ви удобни, да ви доставят удоволствие. И карайте колелото с удоволствие. Продължаваме с правилата. Значи бъдете предпазливи винаги. Трябва да знаете какво се случва пред вас и зад вас. Оценявайте възможността за опасна ситуация. На пътя наличието на пясък, чакъл, когато преминавате през релси, карате по сняг, тиша, всичко може да промени поведението ви на пътя. Знаете, че освен това не винаги пътя е идеално гладък. Има и дупки, които могат в момент дупките и пукнатините по пътната настилка могат да ви изхвърлят в някаква посока или да предизвикат във вас травми. Имайте предвид, че паркираните автомобили във всеки момент могат какво да предизвикат, защото може да се отвори врата, в която вие да се ударите. Друго правило е да осигурите своята видимост на пътя. Това, което казахме за тъмната част на деня. А в светлата е необходимо с достатъчно, т.е. само с светли дрехи да бъдете. А през дъждовно време как трябва да карате? С дъждован. Бавно и предпазливо. Защото спирачният път в този случай се удължава, освен... Защото пътят е много. И може да откаже спирачката и да се пребием. И е много хлъзгав. Вие много знаете, бе. Вие затова ли сте отпред тук? За да знаете и да се изказва. Какво е това? Не, какво е това? Андрей е победителя. Андрей е победителя. Това е отварачка, Андрей, като пораснеш да си отвориш една биричка за моя здраве. Нека да не продължим. Не на последно място трябва да запомним, че трябва да следим за техническата изправност на нашия велосипед. Разбира се, спирачките, гумите да са в изправно състояние. А как трябва да спираме, когато ни се налага? Бавно. Освен това. Внимателно. Трябва да вдигаме една ръка. С една или? С една. Съгласна. Звездпира. Така, значи задължително с двете спирачки, бавно и рязко. Рязко? Аз мисля, че трябва да е плавно. Също така трябва да спираме много леко. Който по нещо има. Правилно, внимателно. И друго правило, което трябва да запомним, възможност да караме с каска, за да като паднем да не се ударим главата. Да не предизвикаме травми на нея. Браво, поздравление! Браво, ама вие ако карате без каска, направо може да си разбиете главата, а не само да нараните. Може да бъде много сериозно. Обърнете се към мене, първо да кажем няколко неща за каската. Стандартна каска, колоездач. Има всякакви видове. Тази е дишаща. Дишаща, да, колоездачна. Това не е каска за DH, въпреки че някои карате с такива. Шлемовете, DH групата знае какво е. Така, има и каски, които са кръгли, без отвори отгоре. Тях ги предпочитат хората, които карат BMX. Не знам как се казват. Челадинки. Челадинки. За пръв път чувам челадинки. Добре, възможно. Когато поставяте каската, искам да я поставяте правилно на главата. Тоест да не каската да е така назад или така напред, много да ви прихлупва на очите. Нека да бъде поставена по този начин. Така,
че да е плътно прилепнала към самата глава. Знаете, че повечето каски тук отзад имат регулиращ механизъм. Стягате го до такава степен, че да ви е удобно, т.е. да не ви стяга и да не ви притеснява по време на колоезденето. В долната част каската има подбразник, който се закопчава. Закопчавате го. Нека тук да не ви задушава, за да направите колоезденето приятно за себе си. Всеки друг случай каската би ви пречила и би ви доставила така неприятни емоции. Кажи ми къде караш с твоята каска? Не знам. В принцип, там да съм. Ти отложиш ли? Отложиш ли си? Да. Как се караш? Росен. Росен отложиш. На колко години? На 12. Аз си мисля, че той кара основно на... С това коло ли караш? С това коло ли? Да, в принцип... Не знам. Не съм много оригинален с тази каска за BMX. Аз си мисля, че тая каска ти тежи на този BMX малък, но заповядайте ти една криличка за спомен от днешния ден. Тук имаме едни симпатяги други с готини каски. Ето такива каски са за вас. Смятам, че това е най-удобно за децата. Родителите също може да видят за какво става въпрос. Човека, който печели първата специална награда на днешния ден, комплекта за осветителния комплект в велосипед, се казва Симона Иванова. Нека Симона да дойде тук при нас да яви. Честито, Симона. Заповядай, това е за тебе. Заедно с твоята торбичка ще отидеш при Вадо. Ето, това е наш приятел. Той ще ти каже какво да направите. Малко документи има. Идва ред на следващата ни специална награда за деня. Това е каската на Полиспорт. Една страхотна каска. Всеки от вас, който е останал с талонче в кутията, има шанса да я спечели. Айде да я покажем, защото виждам, че проявявате интерес. Ето е каската на Полиспорт. Това е за вас. Тя отива при Зорница Банкова. Браво! Зорница, честито, заповядай, изчакай тук при мене. Ще отидеш при Валентин Вълев, председателя. Да, една снимка, разбира се. Кажи каската, Дори. Отиваш при Валентин и той ще ти каже какво да правиш. Продължаваме с по-малките наградки. Ще изтеглиш. Взимаме печелившото талонче. Нека да чуем името на победите. Момче. На колко години? На 8. Малък победител имаме на 8 години. Как се казва? Зорница Банкова. Браво! Зорница, не е момче. Зорница. Грешка. Зорница, талончето на Зорница. Няма две мнения. Това е подвеждащо. Зорница ти печелиш този страхотен байк. Дай да погледне и аз. На ръката. Зорница Банкова. Добре, Зорница Банкова. Сега ще отидеш. Да, разбира се. Отиди малко за да снимка. Честито на Зорница. Надявам се да сте чули, да сте видяли неща, които ще ви бъдат полезни. Искам да ви поздравя. Моите уважения. Благодаря на екипа. Благодаря на всички гости. На Включи се в трафика, карай мисли. Нека всички да знаят, че велосипедистите са трафик. Те имат своето място на пътя. Вашите деца заслужават велосипеди. Обичам ви. Чао!